Здравейте! Специалистите у нас отдавна знаят какви са предимствата на една ERP система, но за широката аудитория това съкращение е неясно. Какво представлява една такава система? За това ще говорим днес в Бизнес линия с моя гост, госпожа Мария Ангела, мениджър маркетинг и продажби в Unisoft Engineering. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем така. За експертите този термин ERP е наистина ясен отдавна. Той се прилага вече не само у нас, но отдавна и в много страни в Европа и по целия свят, но за широката аудитория това съкращение е неясно. Да започнем от там нашия разговор. Какво представлява ERP системата? ERP системата, това на български означава управление на фирмените ресурси, т.е. ресурсите да бъдат проследими в едно реално време, информацията за тях. Всеки един управител да може да види какво се случва в неговото предприятие, реално да направи справка от какво може да спечели и от какво може да загуби, така че да наблегне в тези по-слаби части в предприятието му, за да може да подобри съответно своите приходи и да оптимизира работната среда. Това само при доставките, при производството и при продажбите или всичко взето заедно? ERP системите се разделят на различни класове според това какво могат да обхванат, но по-широко разпространените са ERP от висок клас, което означава, че това е система, която обхваща всеки един процес във фирмата. Като започнем от поръчки, минем през производство, към продажбите, ритейла, складовата дейност, дистрибуцията. Няма обсек от едно предприятие, което да не може да бъде обхванато от ERP системата. Вашата фирма разработва една платформа, която отдавна е на пазара и доколкото знам, тя е една от известните у нас. Какво се различава тя обаче от чуждестранните или от другите български варианти? Един от по-основните проблеми на чуждестранните ERP системи е, че те не са разработени за нашия пазар. Тук фирмите определено имаме големи фирми, но повечето фирми са от малко по-среден клас и ERP системите, които са чуждестранни, обикновено идват с едни готови модули, които по-трудно могат да бъдат адаптирани към самия процес на работа на по-средно предприятие. Обикновено всички фирми използват термина добри практики, най-добри практики. Те обикновено стигат до там, че се обяснява в една фирма как по принцип е прието да се извършва даден процес и така да кажем карат фирмата да се адаптира, да работи според самия модул, който може да бъде представен. А не според българските условия? Да. И съответно фирмите, нашата платформа и има и други, които основното им предимство е това, че се разработват така, както фирмата е намерила начин да работи според нейните бизнес процеси. Защото има много фирми, които са в търговията, могат да продават едно и също, могат да произвеждат едно и също, но всеки един процес, всяка една рекламна кампания, всяка една стратегия е различна. По различен начин продават, по различен начин се представят и е много важно системата да работи за тях, а не те да работят според системата. Доколкото разбирам от вашите думи, аз ако съм една средно голяма фирма, да кажем с 100-150 човек, идвам при вас, имам съответните изисквания и вие може да направите точно такава ERP система, която да отговаря на неговите производствени, складови възможности, търговски и всякакви други изисквания. Да, абсолютно е така. Всяка една наистина добре направена система и всяко едно внедряване започва с едно бизнес проучване, което не е проучване на цялостно на пазара, е проучване на процесите на дадената конкретна фирма, така че да може системата да бъде адаптирана. Абсолютно от започването, записването на една поръчка до нейното реално достигане до клиента се прави подробен план. Според този план функционалностите на системата се адаптират, така че фирмата да може да има така да кажем, силно оръжие, с което да покаже своите конкурентни предимства и да се разраства свободно. Вие сте мениджър маркетинг и продажби и затова ще ви попитам доколко българските фирми са готови да внедрят такива иновативни продукти, като ERP системите.
Много от фирмите казват, че не са готови, имат много спирачки по обясними причини, но истината е, че в един момент, ако тази фирма иска да се разраства и да става все по-голяма, тя трябва да има ERP система. В един момент то е необходимост и едно спиране на по-ранен етап, така или иначе води до едно задължително внедряване на късен етап, когато малко по-трудно стават нещата, защото обикновено фирмите изведнъж се чувстват притиснати, няма достатъчно време да проучат пазара на ERP системите, тъй като на ERP пазара има страшно много и производители, и внедрители, и представители. Хубаво е да се направи едно подробно проучване по-рано, да се видят плюсовете и минусите на всяка една система и да се отдели време за това. Тъй като много често се започва внедряване само на отделни модули, частични решения. Примерно само при счетоводството, да кажем. Най-често е с счетоводството, да. Най-често с счетоводни модули или складови модули. Това е най-честия случай. И в един момент започват да стават още малки модули от една система, от друга система и се губи проследимостта на действията и на информацията. Започва да се въвежда повторно една информация, започва да се губят данни и се губи смисъла на една ERP система. А има ли фирми у нас, които изобщо не са чували за такива системи? Ами, да. Всъщност, чували се, че съществуват, но определено не са чували какви са ползите и реално какво представляват те. И за тях, примерно, да имат счетоводен модул или складов модул, означава, че имат ERP система. От тук насетне да кажем каква е разликата между нас, защото вие току-що казахте, че има фирми, които все още не са ориентирани. Каква е разликата между България, където тези системи вече функционират може би 10-15 години, в сравнение с другите страни от Европа, например? Ами, в Европа всяка една добре функционираща фирма, дори на по-средно ниво, има ERP система. Дали тази ERP система ще е от по-нисък клас или от по-висок клас, има такава система, защото няма как да си конкурентен на пазара без тази система. Тази система не е средство да печелиш, тя е средство, т.е. тя сама по себе си не носи печалба. Тя е инструмент, който ти помага да печелиш. Защото много е важно да можеш в реално време да проследиш всичката информация за всеки един процес в твоята фирма, във вашата фирма съответно, и да може правилно да се видят къде са загубите, къде са приходите, защото в повечето случаи казваш, да, аз печеля, много добре печеля, продавам едни артикули, те са много добри, но това, че примерно някой артикул е на загуба, друг артикул е с много големи печалби, правят една средна оценка и не се вижда къде точно се къса връзката. Важното е да можеш да изтегляш тази информация. Важно е да можеш да оптимизираш в производството графика на работниците, на машините, да планираш по-добре, за да можеш да поемаш повече поръчки. И много грешно схващане, нещо, което в другите държави смятам, че много по-добре бива разбирано. ERP системата не означава да уволниш работници. ERP системата понякога... Да ги накараш да работят по-скоро, може би. Много по-оптимизирано и да не им губиш времето. Всъщност, много от работниците в един момент, да, в началото трябва да въведат повече информация, да се запознаят с тази система, но в един момент тяхната работа се улеснява. В един момент те могат да вложат много повече средства в същественото, отколкото да сверяват информация, да я пишат на хартия, да се губи, да препредават. Просто в другите държави сякаш има малко по-голяма култура от тази гледна точка на организации и от много по-рано фирмите осъзнават нуждата от такава система. Затова има и по-добра производителност на труда в Европа и в Съединените щати, и защо в по-развитите икономически държави. Интересно ми е, какви фирми стават ваши клиенти у нас? Средно големи, по-малки, по-големи и от кои браншове на икономиката?
Моят опит показва, че в момента няма незасегнат бранш. Дори да минем през застраховане, здравеопазване, производство, няма незасегната среда. Фирмите са, както има много малки фирми, така има много големи фирми, но нека не разбираме под малки и големи фирми какви са им приходите. Не ги разгледаме като служители, не толкова. Дейност. Да, като дейност, като служители. Защото една голяма фирма, аз бих казал не толкова колко печалба има и какъв оборот прави, ами ако има, да кажем, 200-300 служители, които доста трудно се организират, както казвате. Да. За момента забелязвам, че има все повече фирми на средно ниво, които имат достатъчно процеси в фирмата си, които ги има и в големите фирми. Тези фирми дори все повече се нуждаят от ERP система много повече от голямата фирма. Защото пък в голямата фирма чисто организационно има повече отдели, повече отговорници на тези отдели, а малката фирма не може да си позволи толкова работна ръка и съответно тя започва да се нуждае още повече от такава система. Има ли у нас къде да се изковават такива кадри за внедряване на такива ERP системи, защото в последно време моите гости казват тук, че основен проблем пред развитието на фирмата, на бизнеса като цяло е, че липсват квалифицирана работна ръка. Това не опира само до специалистите ERP консултантите. Това опира до един от проблемите при внедряването на една ERP система. Относно това има ли къде да се учи, доста и частни и държавни университети откриват тази специалност. Има вече къде да се изучава ERP. Не съм сигурна доколко изучаването е на високо ниво, тъй като смятам, че малко се внася чуждестранния опит тук и се налага като начин на работа. Мисля, че трябва да има малко повече да се наблегне върху информацията как са нещата тук в България и какви са нуждите на българските фирми. Това, че няма достатъчно квалифицирана работна ръка е един много основен проблем в самите фирми. Казват ни, ние не можем да намерим дори за не толкова квалифицирана работа кадри. Сега кой ще въвежда информация, кой ще се занимава с това внедряване, плашат се. Ето тук е основният въпрос. Така или иначе това няма да се реши, но пък пътя е правилен, както казвате вие. Ако искаме да настигнем големите, трябва да вървим с тях напред в внедряването на тези нови технологии. Благодаря ви, госпожо Ангелова, за това гостуване. Ще ви очаквам и при други поводи, които вашата фирма ще предостави на аудиторията, които са интересни за всички останали и важни като теми. Разбира се, така завършва днешната бизнес линия. Сега останете с програмата на Телевизия Европа.